Идеята тръгва от една тема във форума на Шумен. Нейн автор е Анелия Донева. Целта е да съберем средства, с които да купим подаръци за децата, които нямат родители. Ние всички сме, повечето от форума сме родители и можем да зарадваме нашите деца с подаръци, но се сетихме за тези деца, които нямат родители и няма да получат подарък, нямат от кого да получат подаръци за Коледа. Постепенно към инициативата се присъединяват повечето форумци. Сред тях са и собствениците на кафе-клуб 10-я град Александър Караджов и Милка Николова. Те поставят в заведението кутия за дарения, в която да бъдат набирани средствата. Решихме тук да оставим кутията, всеки минава от тук, да пие кафе или кола и да оставя средства, кой колкото може. Със събраните средства ще бъдат закупени подаръци за децата от 1 до 4 клас, настанени в дом Детелина. Смятаме тези средства да представим на децата лично под формата на необходимите от тях играчки или съответно храна или дрехи. Има човек във форума, който отговаря, т.е. се е заинтересувал в самия дом от какво имат нужда децата. Кампанията продължава до 20 декември. Тя няма да остане единичен акт. Ще инициираме такива и занапред. Категорични бяха форумците.